Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Петко Нихтянов иска да погледне малко напред в бъдещето и пита какви ще са задвижващите системи на болидите. Ще има ли коренно различни методи за задвижване от онова, което има в момента? Накъде в крайна сметка ще тръгне Формула 1 в бъдеще? Значи, в някои от последните броеве на списанието ни, мисля, че направихме много подробен, специален материал за преговорите, които се водят относно изменението на задвижващите системи. Задвижващите системи ще бъдат напълно променени след 2025 година. Тоест има сравнително доста време до този момент. Но естествено е, че всички вече разсъждават в посока как да се променят задвижващите системи и каква да бъде Формула 1 в бъдеще. След като бъдат въведени всички бюджетни ограничения, разпределение на средствата по нов начин и така нататък с новия Конкорд, много интересна тема е по какъв начин Формула 1 ще продължи да съществува. Дали ще се върви към някакво сливане с Формула E, за което се говори, дали това изобщо е възможно и така нататък. Всички тези теми бяха подробно разгледани. Най-общо казано, това, което се знае със сигурност е, че 100% автомобилите ще останат хибридни. С много по-голямо значение обаче на хибридните технологии и на електрическите компоненти в задвижващата система. Тоест, ако приемем, че в настоящия формат на Формула 1 приблизително максималната мощност е около 1000 конски сили, от тях да речем 750 конски сили, 800 конски сили идват от двигателя с вътрешно горене и останалите енергии се добавят, за да се достигне до тези 1000 конски сили. Реално, според правилата, трябва да са 161 конски сили, които идват от задвижващата система, електрическите компоненти. Значи, в бъдеще се говори, че вероятно ще тя да са нещо от порядъка на 60-40% и нещо подобно. Така че, това е посоката. Сега, най-интересният момент за мен, може би, е този, че се говори изключително много за развитие на двигатели с синтетични горива, по които се работи в момента, горива, които изхвърлят в атмосферата след изгарянето си в цилиндрите много ниски вредни емисии, да не кажа никакви вредни емисии. Това е една съвсем нова, нали, част от науката, изобщо от развитието на автомобилостроенето, на което обаче се залага страшно много. Да видим по какъв начин всичко това ще се развие, дали ще има в началото, може би, някакви пак хибридни версии, някакви варианти с развитие на технологии, които не са 100% свързани с подобни горива, които вероятно в началото ще са скъпи, а по-скоро нещо между това, което има в момента и някакви още по-рафинирани методи за достигане до добри горива. Дали ще се отиде и към някаква водородна технология, защото и това е, има като идея, но все пак едва ли скоро ще се случи. По-скоро това е най-общо казано, че се върви най-вече към подобен тип мислене. Все по-голямо значение на електрическата част в хибридните системи и евентуалната замяна на класическия бензин с алтернативни горива, с синтетични горива, върху които се работи в момента. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.